Здравейте от мен. Мисля, че колежката Донка Минкова ни даде доста добра основа, разяснявайки подробно процедурите и най-вече тази, за която сме се събрали по-конкретно днес, насърчаване на социалната икономика на местно и регионално ниво. Някои от вас може би са запознати с информационната система за управление и наблюдение на средствата от Европейския съюз в България, именно ИСУН 2020. Може и да сте подавали проектни предложения или поне да сте я ползвали за информация. Добре, ще излезна сега. Така изглежда, като се отвори системата. Тя има 3 модула. Първия модул е електронно кандидатстване. Всъщност тук могат да бъдат разгледани всички процедури, които има към момента отворени за кандидатстване. Има 2 варианта. Единия, ако знаете по коя програма търсите дадената процедура, да си изберете от менюто. Другия вариант е пълен списък на всички отворени към момента процедури, като тук се визуализират по всички оперативни програми. Ето, започваме с програма образование, надолу развитие на човешките ресурси. Ето е всъщност процедурата, която е за социалните предприятия. И така додолу може да видите всички отворени към момента процедури за проектни предложения и съответно да се запознаете с тях, да видите къде сте допустими кандидати и кое може да е приложимо за вас. Другото, което и колежката ми Донка Минкова спомена, ето тук в тази графа може да се видят процедурите, които са публикувани за обществено обсъждане. Това са процедурите преди да бъдат обявени официално и да бъде даден срок за кандидатстване по тях. Те минават точно от обществено обсъждане. Съответно, имаме още 2 графи. Едната е на приключили и прекратени процедури и другите са архив за обществено обсъждане. Така, другият... Ще отворя още един прозорец. Другият модул е за електронно отчитане на проекти. Това е модула, в който ви се дава достъп едва тогава, когато вече имате одобрено проектно предложение и стартирате изпълнението му. Така наречения черен ИСУН. Ето, поради тази причина. Там регистрацията е различна. В смисъл, в електронното кандидатстване е една регистрацията, после вече при изпълнението на проекти се прави друга регистрация, която се прави и с знанието на самия управляващ орган. И съответно третия модул, там е информацията за изпълнението на програмите. Ето тук, както виждате, има улеснен достъп. Мога ли да кандидатствам? Избирате си населено място, избирате си тип на организацията, има падащи менюта, нестопанска организация, държавна администрация и така нататък. Съответно, ето тук ще изберем нестопанска организация, вече се появяват видовете на организацията, сдружения в обществена полза, в частна полза и така нататък. След което, да кажем, напишем ползи. И давате на търсене. Като съответно сега системата би трябвало да изкара всички процедури, които отговарят на зададеното от вас търсене.
Другото, което може да видите тук, са изпълнението на програмите, като ако искате, може да се види директно по коя програма или в случая европейски фондове при споделено управление. Влизате на европейските фондове и виждате, тук са изброени всички програми, като може да влезнете във всяка една от тях, съответно да видите финансовото изпълнение на програмата, приоритетните оси, проектите, които са били финансирани под дадената програма. Общо взето към всеки проект, ето тук в случая първия на община Марица, може да влезнете вътре и да видите синтезиран самия проект, дейностите, които са изпълнявани, основните данни, участващи организации. Тази информация би ви послужила доста, ако е имал подобен проект преди, който са кандидатствали други организации, както се казва, да си сверите и часовника, да видите какви проекти точно са били финансирани. И съответно, освен по програми, можете да търсите и по региони или по населени места. Ето тук избираме Южен централен регион, тук искаме да видим в Пловдив съответно, избираме си Пловдив и ни се показват всички проекти, които са реализирани в случая в община Пловдив. И последната графа тук, това е за организации. Може да си изберете кои са били бенефициенти. В случая, ако искате да проверите дадена организация за какво точно е взела финансиране, спокойно може от търсачката да го направите. Надолу има различни справки, който му е интересно, съответно може да влезне да си разгледа по-подробно. В случая се насочваме именно към уеб-базирания формуляр за кандидатстване по процедурата. В случая в момента сме влезнали в нашия профил. Ако нямате обаче, да излезнем, ако нямате профил, задължително идвате на нов потребител и се регистрирате. Много важно е регистрацията да бъде направена на човека, който ще кандидатства на социалното предприятие или на юридическото лице, тъй като освен подаването на формуляра за кандидатстване през системата, съответно по-нататък цялата комуникация по оценката на проектното предложение, ако има несъответствие или оценителната комисия иска да се свържи с вас, да ви задава въпроси, именно това ще се случва през този профил, така че е изключително важно, пак повтарям, профила да е ваш личен на представляващия организацията. Секунда сега да влезна. Така, след като вече сте се регистрирали, ако нямате регистрация, съответно влизате в профила и избирате от тук процедури за безвъзмездна финансова помощ. Ние съответно търсим към момента процедурата точно насърчаване на социалната икономика на местно и регионално ниво, така че влизаме в графата Европейски фондове при споделено управление 2021-2027 и от тук си избираме процедурата, по която ще подаваме проектното си предложение.
Тук имате всички документи за кандидатстване, условия за кандидатстване, условия за изпълнение, приложения различни за попълване, за информация, така че целият пакет документи, който не се е запознал с тях, е хубаво да си ги свали, да ги разгледа, да ги прочете. Съответно, имаме и качени оценителните таблици, като оценката се извършва на два етапа. Първо е оценка за административно съответствие и допустимост. Ето тук направо в онлайн може да се отвори формуляра и да видите какви условия точно трябва да бъдат изпълнени и кое, ако не е изпълнено към момента на подаване на проектното предложение, ще води съответно до отхвърляне. Те са 24 критерия, ако не се лъжа. Да, ето, последния кандидатът разполага с финансов капацитет, води до отхвърляне. Да, в случая, ако кандидатстващата организация не е доказала, че разполага с финансов капацитет, проектното предложение ще бъде отхвърлено още на етап административно съответствие. Така. И после съответно има още една табличка, която е след преминаване на първия етап на АСД, се преминава към вече по-сериозната, чисто базирана оценка на самия формуляр и дейностите, които сте предложили, финансовата информация и така нататък. Това е именно техническата и финансова оценка. Идвате на бутончето ново проектно предложение, от което всъщност ви се зарежда уеб-базирания формуляр, по който трябва от тук нататък да работите и да попълните. Така изглежда. Напомням пак, че задължително формуляра се подава с квалифициран електронен подпис на представляващото организацията лице. Така че задължително да, които нямат такъв, да се изкарат и ако не се подаде с подпис електронен на представляващия кандидат, съответно следва да се приложи пълномощно, ако съответно се подава от друго лице. Стартираме отгоре с първия раздел, секция. Всъщност това са основните данни на проектното предложение. Тук се попълва наименование на проектното предложение, на долната графа, съответно същото се прави на английски език. Моя съвет е да не използвате прекалено дълги имена или абревиатури, неразбираеми, ясно, точно, запомнящо се, би било най-добрия вариант. Срок на изпълнение, месеците са максимално до 40, но внимателно се съобразете с крайния срок за кандидатстване, крайния срок за изпълнение, извинявам се, на проектните предложения, който беше до края на годината 2028 година. За да сложите вие реален срок за изпълнение на проекта, имайте предвид, че процедурата крайният срок за подаване на проекти е до 14 ноември месец 2025 година. След това ще има известен период за оценка на проектите, което реално вашия проект би следвало да стартира в 2026 година. Изчислете си добре месеците, да не стане да сложите тук различно число, което да превиши допустимостта от края на 2028 година. Тъй като, да, в случая 40 месеца няма да има. Да. Така, местонахождението на проекта посочва се къде ще бъде изпълняван проекта. Както видяхте, има различие от това дали ще бъде изпълнен в регион в преход или в слабо развит регион. Тук със сигурност трябва да изберете едно от двете, да посочите населено място, дали е област, община,
зависи дали ще ви се изпълнява само в една точка, да кажем в град Пловдив или в цялата община Пловдив. Може да бъде изпълнен проекта в рамките на 2 региона, но тези 2 региона със сигурност трябва да бъдат от слабо развитите региони. Не може да смесвате регион в преход с слабо развит. Ако въвеждайки тук населено място или в случая, ако пишете държава България, пак съм на английски, отбелязала държава България, автоматично ви се показва и двете категории региони, което не е допустимо в процедурата. Ще бъде отхвърлено проектното предложение или по-скоро още при проверка на формуляра за грешки ще ви алармира, че не е допустимо да бъде на 2 региона. Така че избирате си, в случая избираме община Пловдив и категорията се показва по-слабо развити региони. Тук се отбелязва дали ДДС-то е допустим разход по проекта. Това зависи според това дали организацията съответно е регистрирана, не е регистрирана по ДДС. И дали проектът подлежи на режим минимална помощ. Както виждате, тук няма какво да се бара. Абсолютно си подлежат. Краткото описание на проектното предложение. Ако отидете на знакчето за информация, веднага ви подсказва какво точно трябва да съдържа това поленце. Именно в случая тук се описва потребността, която ще бъде удовлетворена чрез изпълнението на проекта, целевите групи, целите, очакваните резултати и основните дейности. Всъщност това е резюме на проекта, като хубаво е да бъдат засегнати абсолютно всички описани точки, нали, да посочите и целевите групи, и резултатите, и проблемите, които очаквате да бъдат решени с изпълнението на проекта. Тук е същото, просто е на английски език. Единствено в първата част имаме и превод на английски език. Обърнете внимание на символите. В случая тук са до 2000 символа. Не бих казала, че са много, но наистина да дава главната идея на проектното предложение. Ако надхвърлите символите, съответно няма системата да ви позволи формуляра да бъде подаден. Ще ви светят в грешка. Следващото поле – цели на проектното предложение. Там имате малко повече символи, до 3000. Отново може да видите какво точно следва да се опише там. Описват се целите, общи и специфични, които следва да бъдат постигнати с изпълнението на проекта. Тук много важно е да сте прочели какви са целите на самата процедура. Съответно, целите на вашето проектно предложение би следвало абсолютно да кореспондират с целите на процедурата, така че проекта ви да се реализира успешно. Няма как целта на процедурата да е една, а вие да подадете проектно предложение с други цели. Така, следващата секция – данни за кандидата. Тук съответно трябва да си попълните данните. По принцип системата трябва да е свързана с търговския регистър, така че искате ли да пробваме на някой от вас БУЛСТАТ? На 7-6, 8-8, 6-6, 39. Така, модел на успех. Някой път ги зарежда и някой път дава грешка и не намира даденото юридическо лице. Няма намерени резултати.
такъв случай се попълва на ръка пълно наименование на кандидата, пак на английски език, тип на организацията. Сега тук, ако искате да ми дадете информация, ако няма ще попълня нещо, просто защото по-нататък в формуляра ще ми е необходимо да я имам въведена тази информация, за да ви обясна други свързани неща. Или в случая ще допиша, да кажем, община Пловдив. Извинявам се, аз пиша на друг. Добре, тип на организацията се въвежда, вид на организацията, в случая общинска администрация, избира се публично-правна или частно-правна форма. Кит, да кажем, че вие трябва да си ги попълните. Аз не съм много запозната с това, ако трябва да съм честна. Така. След което се попълва седалище. В случая, ако ви се заредат данните директно от търговския регистър, абсолютно цялата тази информация ще ви бъде автоматично пренесена. Населеното място, избираме си пак Пловдив, адрес на управление, в случай без него ще ме пусне. Така, адрес за кореспонденция. Ако е същия като адреса за управление, натискате бутончето "Копирай в адрес за кореспонденция", автоматично го пренася. Ако не, може да си попълните съответно нов адрес. Имейла се попълва автоматично. Това е имейла за кореспонденция в процеса на оценката на проектните предложения, както казах по-рано. Той е свързан с създадения профил. Така че тук не може да променяте, автоматично си върви този имейл. Имате право да дадете два телефонни номера за контакт. Пишат се имената на лицето, което представлява организацията, като имате право да добавите и лице за контакт, различно от лицето, представляващо организацията, както и телефони и имейли за контакт с лицето за контакти. Тук съответно Директивата на Европейския съюз от 2015-849 трябва да добавите данни за действителните собственици. Натискате на поленцето "Добави" и съответно попълвате информацията, собствено име, фамилия, вид на регистрационен данъчен номер и така нататък. Много важно е, като си попълвате формуляра, на всяка секция натискайте отдолу "Запис на формуляра в системата". Така няма да ви се загуби никаква информация, ако случайно нещо се случи с връзката с интернет, с системата и така нататък. Така че периодично си записвайте нещата в системата. Един път създаден формуляр и записан, може да го намерите, като влезете в профила, отивате на "Формуляри" и ето тук вече имаме създаден нашия формуляр, който е по тази процедура. Имате няколко опции. Едната е да се прегледа, съответно ви се отваря изглед, в който няма как да редактирате. В случая ние отиваме на "Редакция". И продължаваме с попълването нататък. Така, третата точка, една от най-важните, това е плана за изпълнение и съответно дейностите по проекта. За да добавите нови дейности по проекта, съответно натискате бутона "Добави" и ви се отварят още няколко полета. Задължително за всяка дейност трябва да имате наименование на дейността. Ето тук пишем, например, обучения. Извинявам се, само че аз пиша на
на персонал. Името на дейността, след което описанието на самата дейност. Всъщност, тук си описвате какво точно ще бъде постигнато с реализирането на тази дейност и какво цели тя. Долното поле за начин на изпълнение. Начин на изпълнение трябва да включва как точно, с какви методи, кой ще спомогне за реализирането на дейността, дори и да бъде засегната финансовата информация, какво ще е необходимо за да бъде реализирана тази дейност. Съответно, долу трябва да изброите резултатите, като резултатите от дейността, те трябва да са, ако напишете горе, че ще се проведат обучения на персонала на 25 лица, съответно няма как в резултат да има обучени 20 или 30. Всичко следва някаква логическа връзка и дейностите сами по себе си в полетата, които трябва да се опишат, трябва да са свързани. По-нататък ще видите, че самия бюджет е свързан с дейностите, те са свързани пък с индикаторите и всяка такава логическа връзка трябва да е проследима и ясна. Съответно, месец за стартиране на дейността, пишем 3 месец. Продължителност на дейността в месеци, зависи колко ще ви трябват обученията. Пак много е важно добре да си планирате нещата, защото точно с това създавате план график. Ще видите след малко, той автоматично ще се генерира. Само трябва да се върна горе в основни данни, да му задам колко е целият период на изпълнение, за да може да се създаде формуляра рамка. Така. И казваме, че обученията ще продължат 6 месеца. Ето, абсолютно на дейността веднага ви се генерира. От 3 месец започват обученията и продължават до 8-я месец от изпълнението. Така се случва за всяка добавена нова дейност и накрая ви се визуализира самия график на изпълнение на проекта. Индикаторите са предварително зададени от програмата, така че там няма как да си измисляте нови. Натискате на добави индикатор и съответно избирате кой индикатор, в зависимост с това какви дейности сте предложили да реализирате във вашето проектно предложение, си избирате и индикаторите. Има индикатори за участници в неравностойно положение, има участници, които при напускане на операцията получават квалификация, участници, които при напускане на операцията имат работа, включително като самостоятелно заети лица. И съответно главните индикатори, те са заети лица, включени в дейностите по проекта за регион в преход и за по-слабо развитие. В случая на нас не трябва за по-слабо развити региони. Избираме си, добре, в случая имам дейност за обучение, следователно ще изберем индикатора за получили квалификация. Тук няма какво да попълвате. Дата на базова стойност и дата на целева стойност също не се попълват на този етап. Единственото, което трябва да попълните е базовата стойност си остава 0. Това е стойността, с която започвате, ако назначавате нови лица. Стартирате с нито едно ново лице назначено. Отидах пак в назначаването, в случая обучени, стартирате с нито едно обучено лице и имате целева стойност да обучите 2 лица, съответно в целевата стойност добавяте 2.
Източник на информация, автоматично тук си е заредено в формуляра от управляващия орган, че информацията ще се удостоверява в междинния, в финалния отчет при изпълнението на проекта. Записваме си отново. Финансовата информация. В случая тук всичко е зададено и е попълнено. Единственото нещо, което трябва да попълните вие допълнително, това е стопанската дейност. Имате падащ списък, като по падащия списък си избирате в случая каква е стопанската дейност, за която ще се отнася съответно и даденото проектно предложение. Производство на текстил и текстилни изделия. Което няма общо с община Пловдив като кандидат, но това е друга тема. Така, бюджетно. Бюджета също разделен ви е на разходи, като всеки бюджетен ред, съответно, всеки разход е обвързан с допустимите дейности по процедурата. Тук не може да си добавяте каквито поленца си искате, нали, ясно е форматирано. Ето в случай, че изискате финансиране по първия допустим, разходи за дейност и текуща подкрепа, просто си описвате стойността, да кажем, ясно знам, 25 000 лева. Съответно, по всяка следваща точка и бюджетен ред си акумулирате това, за което ви е проекта и най-отдолу си генерира общата стойност. Предполагам, че... Някои от дейностите няма да се изпълняват, там отзад. Тези? Да. Сигурни ли сте, че искате да махнете? Да. Така махаме дейности, които няма да изпълняват. Които няма да имате разход. Как се провери програмата или отговарят на изискванията за бюджета? Мисъл, къде го виждаме целият бюджет? Дали примерно за административни дейности, за управление са до 10%? Така, това си ги смятате. Те, ако се ви надвишава, че ви взе грешка, но в случая всичко ви е разделено. Ето тук имате първите разходи, които се отчитат по стандартна таблица за разходите за единица продукт. Това, което говорихме за опростеното отчитане, в случая тези 3-месечни таблици, стойността, която програмата е определила за лицата 1670 лева, в случая на лице на 3 месече, като всичките тези горе първите дейности, те се определят по този начин с вече фиксираните ставки. Оттам нататък трябва да следите тези от четвърта дейност надолу, четвърта, пета, шеста, седма. Трябва да следите 10% за СМР, 20% за оборудване и обзавеждане и съответно ограниченията до 50 000 лева за другите две дейности. Като най-отдолу, ето тук имате, например, разходи за обмяна на опит. Пишете си тук 50, ако са 50, защото имайте предвид, че трябва да се представят оферти за разходите, които сте приложили вие. Добре, да го каза 30. Така, 30 000 лева за обмяна на опит. Другото, което ме подсеща сега, казвайки обмяна на опит, задължително, ако ще изпълнявате такава дейност, задължително се описва къде ще отидете, в коя държава, извън България, в Европейския съюз, ще се реализира тази обмяна на опит. Това нещо се описва горе при описанието на дейността и съответно в начин на изпълнение. Как ще се случат нещата, нали, самолетни билети, колкото по-ясно е,
описано, толкова по-добре. От тук отиваме на това, че във всеки един ред, в който вие имате добавен разход, съответно няма как да има разход, за който няма описана дейност. Така, в случая нямаме горе обмяна на опит, но пък имахме обучения. Така, за това идваме тук на разходи за провеждане на обучения по ключови компетентности. Обученията са на стойност по 1000, 2000 лева, да кажем. Пишете си 2000 лева и отваряте бутончето детайли към бюджетния ред. В детайли трябва да изберете няколко неща. Първото е, избирате си организацията. В случая за това беше важно горе да посочим кой е кандидатстващия, за да ви се визуализира директно името на кандидата, в случая община Пловдив. И дейност. Към момента имаме въведена само една дейност, и това се показва само тя. Ако въведем още 3 дейности, ще бъде падащо меню с 4 общи дейности. В случая избираме си, че този разход от 2000 лева е свързан с обученията на персонала, дейност обучение на персонал и съответно местонахождението, това, което също въведохме отгоре, че проект ще се изпълнява в община Пловдив, то се излиза автоматично като въведено местонахождение. Ако вие го изпълнявате в няколко различни населени места, да кажем, би следвало да се генерира падащо меню с местата, които сте въвели, че ще бъде изпълняван проект. След което давате затвори и сега ви връщам в дейността, горе в дейностите, където попълнихме дейност обучение на персонал, автоматично имаме пренесена стойността от 2000 лева, която сме попълнили в бюджета. Абсолютно задължително е всяка дейност да е обвързана с бюджетен ред от бюджета. Няма как да има висящи бюджетни редове, които да не ви се включват в дейностите. Няма как да заложите и средства, които не сте описали като дейност за какво те ще бъдат. Нали? Сега изведнъж аз не мога да си напиша, както в случая добавихме обмяна на опит 30 000 лева, без да имаме горе описана дейността. Нали? Точно тези логически връзки задължително се спазват и се гледат дейност, бюджет, индикатори, резултатите, абсолютно всичко трябва да е под синхрон. Като съответно всички оценителни комисии, всички таблици, да кажем, айде да не са всички, но голяма част от тях в оценките на ТФО, всъщност техническата и финансовата оценка, си имат заложени критерии точно да оценяват това. Нали, реалистичност на бюджета, обвързаност на бюджет с дейности, разбираемост на дейностите, ясно, добре описани дейности, като отвори оценителя, да може да разбере какво точно ще се случи, към кого е насочено от целевата група, какви приоритети ще бъдат засегнати, резултатите, които ще бъдат постигнати, средствата, които ще са необходими съответно за изпълнението на проекта. Пак казвам, доказани в случая се изискват 2 оферти, да бъдат приложени или скриншотове от интернет на такъв чек. Разход. Да, тези, за които няма таблици. 2. Като тези неща може да ги видите и в началото, там където ви показах таблицата за административно съответствие и за техническа и финансова оценка. Абсолютно конкретно е описано какво точно трябва да бъде изпълнено като изискване. Така. Не се прекачват офертите?
Най-отдолу ще ви покажа. Не е под всяка дейност. Не. Ето тук имате разходи за СМР, написано ви е до 10% от дейността. Съответно, долу имате непреки разходи, това са всъщност разходите за управление на проекта и публичността, които също бяха до 10% от преките разходи. Ако тук напишем някаква стойност от 100 000 лева, после при проверката, като ви покажа по-нататък как се проверява формуляра за грешки, най-вероятно ще излезе, че тази сума надвишава 10%. И съответно, пак се връщаме, непреките разходи включват разходи за управление, разходи за публичност на проекта. Съответно, трябва да имате дейност, която да е с управление на проекта и публичност на проекта или с подобно заглавие, вътре да си опишете какво точно ще се случи, колко лица ще бъдат назначени, да кажем, в управлението, дали ще има ръководител и счетоводител само, или ръководител, счетоводител и координатор, зависи какво точно ще ви е необходимо като екип за управление на проекта. Съответно, там си описвате и публичността, която ще реализирате. Публичността е задължителна дейност по проектните предложения. Има доста разписано на какво трябва да отговаря проекта и съответно да се ръководите от единните указания за комуникация на проекти, изпълнявани финансирани от Европейския съюз, като в насоките за кандидат целият комплект документи всъщност има дадени линкове към самия единен външен. Финансова информация, източници за финансиране, съответно тук автоматично пак се попълват полетата. Към момента сме попълнили, че искаме проект за 157 000 лева и стойността директно се принася тук. Всички средства, които искаме, за безвъзмездна финансова помощ. В случая в поленцето съфинансиране от кандидата ние не сме нанесли нищо, тъй като нашата организация иска 100% БФП, няма да има съфинансиране. Ако обаче някои искат допълнително абсолютно е допустимо да участват в изпълнението с финансови средства. Съответно, тук трябва да си разделят сумата на безвъзмездна финансова помощ и съфинансиране. Въпреки че пак казваме, тук управляващия орган дава 100% БФП, абсолютно не е задължително, не е необходимо да го правите. В случая исканото безвъзмездно финансиране не е 157 000 лева, съфинансиране от бенефициента няма. Единственото, което трябва да попълните тук и не се попълва автоматично е поленцето кръстосано финансиране. Кръстосаното финансиране се попълва тогава, когато ще изпълнявате СМР за проектите. И то се попълва, защото средствата за така наречените меки мерки идват по линия на Европейския социален фонд. В случая, когато имаме средства и за СМР дейности, те идват по линия на ЕФРР или Европейския фонд за регионално развитие. Когато средствата идват от два фонда, се нарича кръстосано финансиране. За това, ако ще се възползвате от средствата за СМР, просто тук си попълвате сумата, която сте предложили за изпълнение на СМР мерките. Финансовата информация си се попълва отново автоматично. Тук долу имаме допълнителна информация, необходима за оценката на проектното предложение.
Тук описвате задължително опит на кандидата в предоставяне на обучение в ключови компетентности. Казвам задължително, ако имате такава дейност, в която сте посочили, че вие ще провеждате обучение. Да. В този случай трябва да докажете, че имате съответните компетентности. По-нагоре изпуснах да покажа къде се попълва данни за кандидата. Ние не слезнахме додолу. В данни за кандидата, освен на всичко останало, имаме и допълнително описание. Това поле не е задължително да бъде попълнено, но ако вие прецените, че искате да попълните нещо, което е свързано с вашата организация, може да си го напишете тук. Дали било някакъв опит предишен или каквото прецените, че е необходимо управляващия орган да знае за вас като организация и съответно би помогнало в оценката на вашето проектно предложение. Това са електронните декларации. В комплекта с документи има една папка с документи за попълване. В тази папка документи за попълване има приложени декларации в Word. Два са ви вариантите. Единият вариант е попълвате всички необходими декларации, подписвате ги и после ги прикачате в системата подписани, сканирани. Другия вариант е доста по-улеснен вече. Попълват се електронните декларации, като те всъщност после се утвърждават с електронния подпис, с който ще подадете вие проектното предложение. Попълването става много лесно. В случая ето тук тази декларация, натискам потвърждавам, преди това си изчитам, че отговарям на всичко, което съм декларирала по този начин с нея, че не съм осъждан, не е на лице конфликт на интереси и така нататък. Имате съответно тук онлайн и още 4 декларации. Всяка от тях трябва да я отворите. Ето декларация за минимални помощи. Отваряте си декларацията и си попълвате необходимите полета, където е необходимо, с информацията спрямо вашата организация. Най-отдолу давате потвърди и по този начин действате с всяка една от тези декларации. Няма да ви се налага допълнително да сканирате, да прикачате поне декларации. И всъщност последното поле, това са прикачени документи. Тук трябва да приложите всичко, което по списък ви изискват. Ще изложа на коя страница. В условията за кандидатстване, накрая ви е описано какви документи точно трябва да приложите. Тук прилагате и офертите към всяка дейност, като може да добавите, ето в случая, системата позволява прикачване на не повече от 1000 електронно подписани документи. Няма начин да не ви стигна. По същия начин. Не е необходимо да. Прикачени документи. Вид на документа, избирате си пак от падащото меню какво ще качвате, дали е пълномощно, съответно ако някой друг подава с негов електронен подпис вместо представляващия кандидата, декларации, годишен финансов отчет, оферти. В случая на информацията ви се показва допустими разширения за документа. Тук пише без ограничения, максимален размер на файла без ограничения, което би следвало, че може да прикачите и PDF, и RAR файл, и ZIP файл с всички оферти. След като пише без ограничения, по ваша преценка си прикачате необходимите документи.
В описание си изписвате съответно какъв документ прилагате, избор на файл, избирате си файла и се покачвате. Вписваме още един път формуляра и съответно стъпката преди да подадем формуляра за кандидатстване, натискаме провери формуляра за грешки. В момента ще ни генерира много грешки, тъй като не сме попълнили. Ето, нали, има тук полето наименование на проектното предложение от секция основни данни трябва да е попълнено. Доста добре са описани. Отиваме на секция основни данни, поле наименование. Ето, даже ви светят секциите в червено, там където не са попълнени нещата. Попълвате си всичко. По принцип, червените грешки, без да бъдат отстранени, системата няма да ви пусне да подадете формуляра за кандидатстване. Така че те задължително трябва да бъдат отстранени. Грешките, които са в оранжево, по-скоро са като препоръчителни за отстраняване. Ако вие не ги отстраните, формуляра пак ще бъде подаден. Това, че има грешки в оранжево, няма да спре подаването, но трябва да видите да не би да има нещо важно, което все пък да се отрази на оценката на вашия проект. Така че е хубаво да си ги по няколко пъти, не е проблем по няколко пъти да си проверявате формуляра, изчиствате няколко грешки, след това пак си давате провери, докато не ви излезе всичко коректно, не бързайте. Има време до 14 ноември да си попълвате, да си редактирате. Видяхте къде се зарежда формуляра. Един път запазен, си остава там, може да си влизате постоянно, да си добавяте днес една дейност, утре втора. И съответно, когато всичко ви е наред, проверите пак, че всички полета са попълнени, нямате грешки, давате на продължи, за да си подадете формуляра и да си подпишете с електронен подпис. В случая не ме пуска, тъй като не съм отстранила всички грешки. Така, горе-долу приключихме с формуляра. Само ще ви покажа. Идвате на помощ. В помощ може да намерите ръководство за работа с системата. Отваряте ръководство за работа с системата и ви се визуализират. Между другото, това са абсолютно актуални, преди няколко дни качени ръководства, така че може да си отворите всяко едно от тях и да видите, има ръководство за попълване на формуляр, има ръководство за подписване и изпращане с електронен подпис. Това ще ви е със сигурност много полезно.